Засилен интерес към елхите в Саксия. Инициативата на Югозападното държавно предприятие в Благоевград дава възможност закупено коледно дръвче в Саксия да бъде върнато и засадено в разсадник. От 5 до 50 лева в зависимост от големината струва коледно дръвче от разсадник. Тази година Югозападното държавно предприятие в Благоевград е осигурило за нуждите на пазара над 12 000 елхи. Да ми го извадиш живо, не толкова голямо. И да ти го посъда в Саксия. Да. Тези елхи варират в зависимост от размерите и височината и дали са живи или отсечени, са на различни цени. От 5 до 50 лева без ДДС са на живите, които са в контейнер, и от 3 до 50 лева без ДДС са отсечените. При нас е завишен интереса основно на живите. Все по-рядко хората искат да си закупят отсечени. Вече имаме поне около 2000 продадени живи коледни дървета на фирми, които ги изкупуват. А изкуствено коледно дръвче се продава между 20 и 60 лева. Интересът е доста голям. Има доста голям поток от хора. В зависимост от големината, от 40, 50, 60 лева. Ще си взема живи такива баклонки, защото това си е истинско, живо, така да внесе малко настроение. Въпреки COVID ограниченията, коледният дух на благоевградчани не е загубен. Тази година интересът към коледната украса започна и по-рано и е по-голям, тъй като поради настъпилата ситуация, пандемията, която сме вече втора година, хората имат нужда от празник. Да, украсен ми е вече дома. Лампичките светят, играчки. По време на тази пандемия, че хората са много изплашени, значи нека малко да се успокоиме, да се махне тази завис, дано за Коледа да станат чудеса. Само за 3 дни Югозападното държавно предприятие е продало над 2000 живи елхички, голяма част от които отново ще бъдат засадени.